вие самите какво, нали, доколко разбирате това, което се нарича модален глагол. Окей, can е единият от тях. За кой друг се сещате? Must, чудесно. Друго? Should, отлично. Още? Само, че то върви като фраза have to. По-нататък? Can го казахме. Go не е модален. Окей, стига до тук. За сега ни трябват... Не. Значи, самите модални глаголи означават отношение към действието. Дали може, дали трябва, дали е разрешено, а не означават самото действие. Разбирате ли? Това, което давате като go, да речем вървя, то си е съвсем обикновено действие. Обаче, като кажем you can go, можеш да вървиш, вече виждаме как модалният глагол изразява нашето отношение. Use по същия начин означава действие. Разбирате, нали? Use означава точно така, да. Те до някъде функционират като спомагателни. И не случайно, когато отричаме действието, нали, не ползваме спомагателен глагол, а казваме cannot. Тоест, те дори граматически се оформят като спомагателен. Ето, вижте го. Can't или mustn't. Must not, съответно. Значи тяхното значение е да придаде някакъв нюанс към самото действие. Важна особеност на модалните глаголи, тяхна важна особеност е, че те не се изменят по форма. Тоест, както ще кажем I can run fast, така ще кажем и he can run fast. Разбирате ли? Не се изменят по форма. Така, и втората им особеност, важна, е, че след тях винаги има глагол в основна форма, инфинитив още, без to. И то вижда се това, например, he must, хайде да речем he mustn't park here. Забранено е да паркира тук. Виждате как глагола след или пък да речем we should, айде да не е с we, за да си личи, you should drink more water. Should drink. Разбирате, нали? Така. Сега, ето ги грамър, виждате ли къде пише? Те са ни дадени модалните глаголи, тези, които, нали, в момента за това ниво са от значение. Can и can't. Особеното е, че значи can, нали, ето го. Когато имаме отрицателна форма, ако ще я пишем без да съкръщаваме, тя се изписва слято. Ето вижте. Или can't, или cannot. Така. So, can is used to say that it's okay to do something and to give permission. Тоест, can използваме, за да кажем, че е добре да направим нещо и да дадем разрешение. Тоест, с can даваме
разреши